16-годишната Дека живее в страх и очакване на кръвната церемония, която ще определи дали тя ще стане член на селото си. Вече различна от всички останали, поради неестествената си интуиция, Дека се моли за червена кръв, за да може най-накрая да почувства, че принадлежи. Но в деня на церемонията кръвта й става златиста, с цвета на нечистотата. И Дека знае, че ще се сблъска с последствия, по-лоши дори от смъртта. Тогава мистериозна жена идва при нея с избор – да остане в селото и да се подчини на съдбата си, или да напусне, за да се бие за императора в армия от момичета като нея. Наричат ги алаки, почти безсмъртни с редки дарби, и те са единствените, които могат да спрат най-голямата заплаха на империята. Знаейки опасностите, които предстоят, но жадувайки за приемане, Дека решава да напусне единствения живот, който е познавала. Но докато пътува до столицата, за да тренира за най-голямата битка в живота си, тя ще открие, че големият ограден град крие много изненади. Нищо и никой не са точно такива, каквито изглеждат, дори самата тя. Прочетете книга първа от поредицата "Безсмъртните" от Намина Форна, "Златородните".